Tu é Bilby. Bilby. Bilby, cadê? Nie, nie. Ja też nie osasnęł. Ty stoj tam. Que se levou o que colonial nisto de ter. É uma bursuca. Ма това не е за тебе, мачко. Снимам те. Добре, момичек. Още две дойдох.
배고프글래. 아, 부글려, 부글려. 또 하나 스카마이크다. 또 왜 제거 하나 스카마이크다. Это делаешь ты? Пусть как взгляд. Ты сейчас она бьет. Леньки заводи. Два заводи. Катарить. Бе тоже там ап. Аз ки го си го това. Това е за мене, бе. Това ще ми се качи на главата, обаче след малко. Това определено ще ми се качи на главата. Яма снимай. Ти го се сбих. Дай ми бисквит. Четвърто ли дойде? Ей. Не минаш на главата само. Ето бе, яш бе. Само не руни върху мене. О, горе ме. Мой да не те кризне. Айде, виж ме. Матко, ето бе. Ето бе. Дай солетите, Кате. Кате, ела. Ще ги хайде оставиш. Да, ще ги хайде.